Думай, Гайдо, думай, думай, нарядай. Щом мелодия подхванеш, падини, баири, слушате с мълчани. Вятърът внезапно изненадан спира. Борове отпускат тежките си клони, сякаш правят до земи поклони. А хората, останали без дъх, омаяни от песента ти, душата им огряна е, та бързат пак да дойдат на Балкана, да се качат на Тес и Линденски поляни, душата им да пее с родопски звън, очите им да греят като слънцето навън и нашенския дух да се събуди от изконно българското чуто, единствено в Родопа планина, познато ни от памти века като Гайда Каба. Уважаеми госпожи и господа, приятели, дошли тук заради народната музика и гайдарския майсторлък. Организаторите ви казваме добре дошли на 13-то гайдарско нацвирване Гела 2015 година. За пореден път благодарим ви за това, че за пореден път вие се събрахте на тази местност, обединени от любовта си към българския фолклор. Изкачвайки се по планината, усетих нейното притихнало очакване, предусещайки днешния ден. Заслушах се в песента на птиците, които приветстваха с радостно чуроликане. Ширнах погледа си към надиплените планини и очите ми се спряха на турлата, величествено вдигнала глава. Загледах се в лицата на хората, пренощували на тези поляни, и усетих предпразнично затишие, но и пъстроцветно раздвижване, игрива пъбривост и нежна топлина. Видях удохотвореност в очите на хората, дошли тук, за да се насладят на звуците на Каба гайдата, да се докоснат до родопския фолклор, да научат някоя интересна история от миналото, да потанцуват на поляните, да общуват сред природата и да се любоват на красивата Родопа планина. Горди и безстрашни люде са обитавали тези места. Родолюбиви, жертвоготовни, отдали живота си за свободата на България. Такива герои се помнят и в село Гела. За тях е построен паметник тук, на Илинденските поляни, защото на това място се събират всички гелци и ще се споменават имената им. А това са Атанас Пихтев, Костадин Чотрев, Стойо Балабанов, Иван Масурски, Анастас Каврушилов, Атанас Корубашов, Вълко Трендафилов, Илия Калайджиев, Илия Сираков, Димитър Ташков, Лазар Масурски, Манол Дурев, Никола Караиванов, Радю Дурев, Стоян Марински, Райчо Марински, Тодор Сарийски, Тодор Дочов, Иван Консулов, Васил Дурев. Светла да е паметта им. Да сведем глави с синовна признателност към всички загинали за свободата на родината ни, да се поучим от техния урок по родолюбие и да се стремим да пазим българския корен, да подхранваме самочувствието си на българи, защото имаме основание за това. Дами и господа, сигурно знаете, че от незапомнени времена гелските родове празнуват своя илинденски празник, пълен с гайдарски мелодии, български хора, традиционните чевермета, приятелски срещи, песни. Не случайно това се случва тук, в сърцето на Родопа планина, защото тя е земна и гостоприемна, уютна, магнетична, красива и удохотворена. Тя пази в народната съкровищница хиляди песни с истински вълнуващи истории. Затова са незабравими. Родопчани, където и да ходят по света, винаги се завръщат при извора, защото са закърмени с силата на песента и са научени да следват за ръката на прадедите, да не забравят своя род
и да пазят живи българските традиции. Така и ние днес, дами и господа, ще се обединим в празничната шередния и ще се насладим на мерака и уменията на гайдарите. Ще наситим сетивата си с музика, с позитивно общуване, с красотата на природата. Нека се завърти многоцветния калейдоскоп на празника, за да усетим със сърцата си всеки звук, да се радваме на мига и да изпълним планината с шинлик. Нека заедно завихрим най-положителните енергии, та да остане незабравим спомена за днешния ден. Радвам се да ви представя и гостите на днешното гайдарско нацвирване. Това е председателя на Общинския съвет в Смолян господин Филип Топов, общинските съветници Русица Караджова и Борислав Георгиев, кметския наместник на село Гела Христо Драганов, председателя на Организационния комитет на гайдарското нацвирване доктор Стефан Герджиков и естествено журито днес, а това са председател професор академик Милчо Василев, ректор на Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство Пловдив и членове Костадин Илчев и Ангел Гердилов. Давам думата на господин Филип Топов.